Начало. Добър ден! Нали знаете, ставаме на 20 години. 20 години по 12 месеца. Сами смятате колко е това. Днес ще ви разкажа историята на една снимка. След като обърна, разбира се, елате да ви покажа откъде идва тази снимка. Тук виждате колко много снимки има край нас. Тук мога да ви показвам. Това е президентът на Украйна, бившия президент, може би вече Янукович, който сега в момента говори директно по CNN, прави пресконференция от Русия. Тук виждате Горбачов, Принц Чарлз, Хилари Клинтон, този, онзи. И сега тази снимка е с този човек, негово височество, принца на Уелс, Чарлз, знаете, беше женен за Диана. Диана катастрофира, сега женен за Камила, може да стане цар един ден и сигурно ще стане цар. И този човек, 2003 година, през март, на 11 март, беше в България, по моя покана в качеството ми на председател на форума на бизнес лидерите, все още асоцииран с форума на бизнес лидерите на принца на Уелс. Много хубава организация, между другото. Бях при него, връчих му покана, той прати писмо и каза, че идва, въобще просто станаха нещата. Обаче, като дойде, срещна се с бизнеса, срещна се с посланици, срещна се с царя, пък вечеряхме с президента, с него и се срещна и с екипа на M3 Communications. И виждате тук всичките ми колежки, които... О, Боже, всичките, ама това е Лили, това е Деси Пенкова, сега Пантелева, това е Миленка Цветкова, това е Деница, това е Габи. Габи още работи във форума на бизнес лидерите. Това е Христина Борчева, беше доскоро в Forbes. Това са наши стажанти. Това е Маричето Жекова, сега в Бостън, в Щатите. Миленка Димитрова, Мимико, пак стажанти и принца на Уелс. Заедно с екипа на М3. Не всеки екип, не всеки тим, би казал не само в България, и по света има такава снимка. За следващите, от тук нататък ще ви разказвам още. Благодаря ви.